Как да си вземете резервации при лифт? Най-важното нещо е да имате елит. Когато имате елит, имате доста... Повечето от нещата са безполезни, но най-важното е ето това. Ранен достъп до резервации. Първо, че получавате вие първо достъп до тия резервации. Второ, тези резервации, които са елит, не винаги, но обикновено плащат по-добре. Отиваме на резервации и как да си гледаме, как да ги намираме. Давате на картата, давате Zoom Out максимум и обновявате. Какво има в момента? Тази е за мен за утре, като нарочно не искам да щракна върху нея, за да не се покаже информацията за клиента, но взимането е утре в 11:30 сутринта. На 9 мили имат първа спирка, явно ще се взимат още хора и последната точка е летището. 34 мили, около 1 час за $115, което според мен е прекрасно. Имаше друга резервация, нека да видим идея. $8 сутринта, утре $45 за 11 мили или 18 минути. Също добра резервация, ако живеете в този район. Единственият проблем на нея е, че магистрала 125 се плаща. И проблема е, че за това разстояние, ако ви струва $2.75, лифт обикновено плаща по-малко. Дори да им пратите скриншот, касова бележка, варианта да си вземете парите от съпорта е почти невъзможен. Отделно оставянето е на летище CBX, което е на границата с Мексико. Понякога има курсове оттам, но са много рядко. Което означава, че тук ще оставите клиента и ще се върнете сам. И за момента няма други резервации. Погледнем в Лос Анджелес. Варианта с резервациите трябва телефона ви да стои в този режим, дори когато карате. Всеки момент, в който спрете на светофар, на стоп, цъкате обновяване, мръдвате леко курсора на картата, продължавате. След около минута-две натискате отново и така. Обикновено, ако правя това нещо, ако реша да карам и имам свободно време, мога да взема около 2 до 3 резервации, които плащат добре, като тази, която имам за утре. Единственият проблем е, че при лифт, когато имате резервация и клиента я откаже, дори да сте тръгнали вече към него, лифт ви плаща $10. Като дори идете на адрес, в момента в който откаже клиента заявката, лифт ви плаща единствено за последните 16 минути преди заявката. Ако сте карали до клиента за последните 16 минути, това ви се плаща също и времето. Но много пъти, примерно ако утре стигна до тях и те откажат заявката, най-вероятно ще взема $25. Това е. Докато ако тази заявка е Uber и вие идете на адреса, но клиента не се появи или откаже, на вас ви се плаща 100% от сумата. Независимо, че не извършвате курса, при Black и Black SUV, при Uber, когато клиента не се появи, получавате цялата сума при заявките, при резервациите.